Три лесни ритуала на Нова година. Първи ритуал за премахване на нещастие. Необходими ресурси: лист хартия, химикал и запалка. Напиши на листа нещата, които те тревожат или не искаш да са в твоя живот през новата година. Изгори листа и събери пепелта. Хвърли пепелта на улицата върху снега и кажи думите: както снегът се топи през пролетта, така да се стопят мъките и нещастията в живота ми. Така да бъде. Амин. Втори ритуал за нова любов. Необходими ресурси: мандарина, елха или дърво на улицата. В празничната нощ вземи мандарината и прошепни думите: парче по парче, любов по любов, ще намеря любовта си през новата година. Ще отида с нея към щастлив живот. Така да бъде. Амин. Обели мандарината и я раздели на две половини. Едната изяж с удоволствие, а другата сложи под празничното дърво на улицата. Трети ритуал за пари. Клонче от елха. В празничната нощ вземи клончето и кажи думите: не мога да преброя твоите иглички, не мога да преброя парите в портмонето си. Животът ми е вечно богат. Така да бъде. Амин. Сложи клончето там, където държиш парите си. Това е твоят талисман. Да има в дома ви щастие, мир, доброта и здраве, нови постижения и успехи в начинанията. Нека съкровенните ви желания и мечти се сбъднат. Светли празници!